за това, че се отзовахте на нашата програма за тази пресконференция. Добре дошли. Извинявам се, малко така е по-хладничко. Имам още някои така чисто битови въпроси за дореждане, които в най-скоро време се надяваме, че ще ги разрешиме. Измина близо така месец време от стартирането на работата на 43-то Народно събрание, полагането на клетвата. Стана така факт е вече новото правителство, факт са вече първите така действия на новото правителство. На днешната пресконференция ще ги коментираме. Ще коментираме и така някои регионални въпроси, свързани с развитието на област Видин. И така, за да не губим време, направо ви предлагам да задавате вашите въпроси. Давам ви думата. Ще чуем вас, Синдика, до начало. Какви са вашите идеи, инициативи, които подамете и смятате да реализирате, нали? Защото... Ами, да. Всички сме в едно очакване, тръп нищо. Опитваме да кажа нещото, което е така една от първите ни сериозни победи, бих го казал, в това ново управление. Извоюваните коледни добавки за близо 1 300 000 пенсионери, които ще бъдат дадени. Тежка беше историята с коледните добавки, но в крайна сметка с общи усилия, с благодарността естествено на министъра на финансите, на министър-председателя, тази смея да ви кажа, наша победа е факт. Намериха се близо 53 милиона в бюджета, които ще бъдат дадени на хората с най-ниски доходи под 286 лева. Защото това от години не беше правено. Факт е, тежките условия на живот, които са за голяма част от българските граждани, една огромна част от населението живее под прага на бедността, което е изключително неприятно, разбира се. Към тази част падат и хората, които са работили, градили са тази държава, българските пенсионери, така че ние се отнасяме към тях с необходимото уважение. Другото нещо, което бих искал да коментирам, е нашата така позиция по повод гласуването на законопроекта за отмяната на плоския данък, единната данъчна ставка, както е известно, което мисля, че един важен знак към нашите избиратели, че ние отстояваме това, което сме го записали в предизборната си програма и в програмната декларация с партия ГЕРБ за съставяне на сегашното правителство. Независимо от това, че имаше известни разногласия в залата, ние гласувахме за отпадане на плоския данък и връщане на прогресивното подоходно облагане с необлагаем минимум от една минимална работна заплата 340 лева, което за голямо съжаление не успя да мине в зала, не успя да бъде прието, но това не изключва бъдещите ни действия по бъдещо внасяне на нов такъв законопроект. Не се отказваме от това, защото категорично плоския данък е един данък, който ограбва голяма част от българското население, хората с по-ниски доходи,
и за сметка на това толерира, дава преференция на хората с по-високи доходи. Скалата на данъчно облагане трябва да нараства прогресивно, като да е най-висок данъка за хората, които имат най-високи доходи. Надявам се, че ще намерим някакъв диалог и по тази тема с колегите от ГЕРБ и ще се случат така добри неща в тази посока. Наместено ли на Видинския регион, къде ще бъдат насочени усилията и имате ли добра комуникация с останалите депутати от Видин? Комуникацията с останалите колеги за сега е добра. Сядахме, разговаряхме по проблемите на областта. Лично аз съм си набелязал 10 точки за развитието на област Видин, така и дори на целия Северо-Запад, защото и Монтана и Враца на мен са ми разпределени като региони. Значи, съвсем накратко бих искал да ви разкажа така за бъдещите ми приоритети, които са насочени към това. По време на изборите лансирахме една идея, която упорито работим по това да стане факт, така наречената Агенция за развитие на Северо-Западния регион. Водим консултации вътре в групата с колегите за това как точно да бъде изработена и ситуирана, и след това ще я предложим на останалите колеги от парламентарните групи и ще търсим подкрепа за това нещо. Другото нещо, към което сме се насочили, това е една програма от мерки, която да цели законодателни промени, насърчаващи инвестициите в Северо-Западния регион. Какво имам предвид? Евентуално по-ниска данъчна ставка за брой разкрити, нови разкрити работни места в Северо-Западния регион, евентуална по-ниска ДДС ставка за инвестиции, преференциално отдаване на терени в държавна собственост срещу определен инвестиционен ангажимент на инвеститорите, което смятам, че значително би повишило инвестиционния интерес към област Видин. Другото нещо, към което съм се насочил, и най-вероятно още утре ще имаме една работна среща с представителите на неправителствените организации, това е за създаване на един обществен експертен съвет за област Видин, който обществен експертен съвет ще бъде съставен предимно от неправителствени организации на експертно ниво. Целта е да се предложат добри, работещи мерки, които да бъдат предвижвани на по-високо ниво. Другото нещо, което е приоритетно, разкриване на схеми по оперативна програма конкурентна способност и оперативна програма развитие на човешките ресурси. По оперативна програма конкурентна способност съм водил разговори с изпълняващия длъжността директор госпожа Доросиева за въвеждане на елемент на преференциално точкуване за проекти, подадени от Видин, Враца и Монтана. Това, разбирайте, технологична модернизация в малки и средни предприятия, иновации, развитие на клъстерни мрежи и така. Като с нея разговора ми протече и в следната посока, във Видин да бъдат изнесени 2 работни места на главна дирекция конкурентна способност, защото най-близката териториална структура в момента се намира във Враца, което е на 130 км от Видин и не на всеки му е удобно да пътува до там. По оперативна програма развитие на човешките ресурси настоявам за стартиране на схема за създаване на микро и малки предприятия. Тя тази схема
се случваше и в последните две години. За съжаление обаче много малко проекти се подадоха и много малко фирми се създадоха по нея. По нея безработни лица, минавайки през съответното обучение, могат да кандидатстват за получаване на безвъзмездни до 20 000 лева за стартиране на собствен бизнес при едни така доста затегнати правила. Най-прост начин казвам. Целта ми е в област Видин по тази схема, след като тръгне, да бъдат създадени поне 50-60 такива нови фирмички в така близки от хоризонт, от година и половина-две. Другото нещо, към което така трябва да се обърне много специално внимание, това е рехабилитация на железопътната линия от Видин до София. В момента е ненормално да се пътува около 5 часа за разстояние 200-300 км. Всичко това би могло да се случи по оперативна програма транспорт. Специално внимание трябва да се обърне и на проекта за изграждане на скоростен път от Видин до София. И това е един от следващите ми въпроси към ресорните министри. Следващата седмица ще направя работна среща с кметовете от 11-те общини с оглед на това, че предстои сглобяване на бюджет 2015. Искам да се запозная с тяхните проблеми, с тяхните потребности и да им бъде оказано съдействие, защото в пространството така пускат се слухове, така най-просто да го кажа, за проблеми с нови идващия зимен сезон. И така. Важна е идеята за създаване на филиал на висше учебно заведение в град Видин. Предстои ни да водим преговори с няколко университета. Във Видин има една изключително добра база, това е бившата служба по метрология, където с минимални средства би могло да се направи ремонт и такъв филиал да заработи. Това е много важно, за да може младите хора да бъдат задържани в града. Аз смятам, че интерес би имало и от съседните градове, от Сърбия и от Румъния към подобно нещо. И така, в най-общи линии... Един по-конкретен въпрос, защото това е всичко ресурсът на идеите, които говорите към момента. Участвате ли в срещата в Министерството на здравеопазването с другите видински депутати на конкретен въпрос? Кои депутати участвахте? Коя беше причината за срещата в Министерството на здравеопазването? Около какво се обединихте? Ако сте авторизиран да кажете. Разбира се. И в тази връзка, стана ли дума там за проблеми, които съществуват пред община Видин във връзка с електроснабдяването и дължините и голямите задължения, които имат към ЧЕС? Участвах в тази среща, въпреки че не бях поканен по надлежния ред. Инициативата за участие в тази среща беше моя. В 9:15 сутринта се обадих на секретарката на министъра на здравеопазването и се самопоканих. В срещата участваха господин Михаил Миков, господин Вили Лилков, моя милост, и господин Владо Тошев и доктор Даритко. От страна на общината беше инженер Дилов, от страна на болница Света Петка беше доктор Дочкова, доктор Марко Петров и икономическата и директорка на болницата. Остро се постави въпроса с проблема, който се създаде. Коментираха се така цифрите около големия дълг на Видинската болница, задълженията, които са натрупани в последните години, около 6 милиона и 400 хиляди.
Коментира се една интересна ситуация с това, че държавната болница възнамерява да тегли един заем от порядъка на милион. И се коментира също интересната ситуация, че държавната болница възнамерява да закупи автомобил 4x4, категория джип. Мога ли само да ви прекъсна? Знаете ли, че те са пуснали и съобщение за обществена поръчка? Тоест, те са взели решение... Точно така. Точно така. Госпожа Дочкова информира министъра на здравеопазването. Ситуацията там е драматична. От едната страна имаме един инвеститор, който е вложил немалко пари, над милион, над 3 милиона лева за тази инвестиция през 2013 година. Всичко е било финализирано и са подали заявление в Министерство на здравеопазването с положително становище на РЗИ за лицензиране на болницата. Впечатление ми прави нещо друго. През 2014, началото на 2014, държавната болница предлага на министъра на здравеопазването да се изразходват още близо 1 800 000 в създаване на държавно отделение и закупуване на ангиограф. Преведени са парите? 600 000 са преведени авансово от министър Таня Андреева и още 600 000 са преведени от служебния министър Мирослав Ненков. При което аз зададах един много логичен въпрос, на който не получих обаче логичен отговор. Защо се правят две еднакви неща, които не струват малко? Защо се създават две взаимно дублиращи се звена на територията на град Видин, на Видинската болница? И как с ясното съзнание, че този инвеститор няма да се откаже от инвестицията, която е направил, тръгваме да правим нещо държавно, което струва 1 800 000. Защо се харчат пари в тази тежка криза в здравеопазването нецелево, на което не получих задоволителен отговор. В крайна сметка позицията на заместник-министър Шарков и на министър Москов беше, че трябва да се намери компромисен вариант между частния инвеститор и държавната клиника. Частният инвеститор участваше ли? Нямам данни да е имало представител на частния инвеститор. Представител на Министерство на здравеопазването лансира една идея за публично-частно партньорство, което не знам доколко е възможно да сработи. Проблема е сериозен. С цялата ми позиция, защитаваща държавната собственост, смятам, че не машината лекува човека, не отделението лекува хората. Държавната болница, дори и да разкрие това отделение, тя ще има много сериозен проблем от гледна точка на кадри, от гледна точка на квалифицирани лекари, които да лекуват нашите съграждани. Нещо, което определено няма да се случи в частната клиника. Те са една доказала се болница, не ги познавам, но съм чул много добри неща за тях. Имат широк кръг от доказани специалисти, едни от най-добрите национални кардиолози работят в тяхната система. Факт е, че те вече имат назначени около 30 човека, които година време не могат да започнат да практикуват дейността си. Остана отворена темата, ще има нови срещи по тази тема. Акцентирахме също и върху другото нещо, което не е за подценяване. Имаше подписка, в която са се подписали около 8 000 човека в подкрепа на новата болница. Аз смятам, че трябва да бъде взето под внимание от ръководството на Министерство на здравеопазването. В никакъв случай не вземаме страна в този спор. Ние не сме адвокати нито на държавната, нито на частната болница, но ми се ще така да се разрешат нещата, че да са в полза на видинчани. Много хора ми се оплакват от
сегашните условия, в които се настаняват хора в кардиологичното отделение, в начина на лечение, от лекуващите лекари. И това всичко би трябвало да бъде пресечено като негативна тенденция. Ирена попита и дали е обсъждано финансовото състояние на община Видин. Финансовото състояние на община Видин, за съжаление, не го обсъждахме. Миналата седмица ми се обади кмета на Дунавци така разтревожен глас, защото са направени така опити да му бъде спряно електрозахранването на града. В крайна сметка не се е стигнало до такива крайни мерки. Намерено е решение там. От община Видин нямам, никой не ми се обаждал с конкретен проблем, в който аз бих могъл да се намеся и да съдействам в кръга на възможностите си. Разговаряхме с господин Дилов в рамките на няколко минути. Каза ми, че има проблем в тази посока с ЧЕС. В близките дни ще го изясняваме. Готови сме да съдействаме, разбира се, стига това да е в кръга на възможности. Някакви други въпроси? Хубавото е, че днес е отворено платното за движение на Дунав мост 2. Сега след пресконференцията ще отида да видя как е извършен ремонта. Радвам се, че е възстановено движението, защото лятото ходих непосредствено преди изборите там. Не беше цветуща ситуацията. Надявам се, че вече всичко е решено по възможно най-добрия начин. Днес ще посетя и работната площадка на Надлез Панония. Там също мисля, че нещата върват нормално. Ще разговарям с ръководството на общината за евентуални проблеми в изпълнението на водния цикъл, на депото за отпадъци, ако има някакви проблеми, да се намесиме и да ги решаваме, да помагаме, защото града така е в малко неприятно състояние за предвижване. И така. Понеже стана въпрос за моста, аз минах в четвъртък там и имам чувство, че не е много качествено направен ремонт. Направо, грубо казано, от друса, като минаваш. Това е недобре, ако е така. Затова искам да отида да видя, защото това бяха едни бъдещи въпроси към министър Павлова. Да се убеда как е минавано. И само да допълна, понеже говорите за водния цикъл, значи безобразна е тази улица, която ГЕРБ хвърли 4 милиона и 7 милиона. Ако може нещо да се направи по-бързо, да стане или пък да се уплътнат те, защото там на всеки 15 метра, който е карал кола, вижда какво става и разбиват се и колите, а комуникацията е необходима. Мисля, че има възможност за цялостно асфалтиране на булеварда. Това го коментирахме с колегите в Народното събрание. Всички заставаме за тази необходимост. Въпрос на време е да приключи изпълнението на водния цикъл и да се търси един такъв вариант, защото той е булеварда в лошо състояние, нарязан е цялият. Нямаше как да не бъде нарязан, защото подмяната на канализацията, всичко това го налага. Като разговор.
разговаряте с тях, кажете им, че има квартали, на които те знаят много добре, са спряли вече уличното осветление. Кои са тези? Няколко улици. Специално в моя квартал е спряно уличното осветление от миналата седмица средата вече. В центъра няма. Да, не знам в центъра, но там със сигурност няма. И най-вероятно са преминали към изключване на част от осветление. Ще търсим вариант за решаване на този проблем. Пак казвам, на община Видин трябва да и се помогне. С каквото стига това, отново подчертавам, да е в сферата на възможностите. А смятате ли да повдигате въпроса? Застава да задвидахим, че няма да, че евентуално би спрял работа, ако не е задължение за задълженията, а видяхте ми си подъсява задълженията към общината. Точно ще да повдигна и темата за Видахим. Някакси двете неща се предоставят за всяка частна фирма, в която има повече от 400 души работници, която не си плаща задълженията, къде ще отиде. Водих разговори с ръководството на Видахим миналата седмица. Проблема там е много сериозен. 600 човека за нашия град, ако бъдат съкратени, това е страхотен проблем. И не трябва да се стига до там. В близките дни съм поискал среща и очаквам да се осъществи с министър Теменушка Петкова, министъра на енергетиката, точно по проблема на Видахим. Там нещата не стоят добре. Задълженията на НЕК са в особено големи размери, над 18 милиона. Ама Видахим към другите? На Видахим към другите нямам данни. Не съм, на тази тема не съм разговарял с ръководството на Видахим. Не съм техен защитник. Защитник съм на хората, които работят там. В параметрите на това, сега преди празниците да си получат заплатите. И по някакъв начин да им се гарантира някаква работа, не след нова година да останат на улицата. И трябва да се търси решаване на този проблем. По някакъв начин. Това е най-голямото индустриално предприятие в областта. Стига да има ясна воля от тяхна страна, ние сме готови да им помагаме. С каквото може. Но инициативата за евентуални вътрешни промени, които доведат до така преструктурирания и такива неща, са си въпрос на политика на Видахим. Ние като парламентарна група бихме подкрепили всяко нещо, което е добро, което е насочено към социалното, което гарантира работни места за хората и прилични доходи, естествено, получаване на тези доходи. Други въпроси? Благодаря ви. Нещото, което щях да пропусна. Разкриваме приемна, която ще се приема граждани в Видин всеки първи и трети понеделник на месеца. Разкривам приемни в останалите общини от областта, които регулярно ще има приеми всеки втори и четвърти понеделник и съответно вторник. И